Покрай твоята къща тога минавам аз, да те видя и прегърна движено знай. Покрай твоята къща тога минавам аз, да те видя и прегърна движено знай. Майсторе, майсторе, душата моя те зове. Кажи що истори, сърце що ме боли. Майсторе, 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 душата моя те зове. Кажи що истори, сърце що ме боли. Майсторе, майсторе. Специален поздрав за мъженица, за Булгара, но най-вече за мъженица от колегите и от шефа Тодоров. Специално от шефа Тодоров, за малко семейство и особено за мъженица. Колко нощи не те виждам, аз на кома, кога пръстите ми пратиш, аз те нямам аз. Колко нощи не те виждам, аз на кома, кога пръстите ми пратиш, аз те нямам аз. Майсторе, майсторе, душата моя те зове. Кажи що истори, сърце що ме боли. Майсторе, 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 душата моя те зове. Кажи що истори, сърце що ме боли. Майсторе, майсторе. Айде, майсторе! Да здраве! Чоки! Така! Айде, айде! И за шефа Тодоров специално! Майсторе, майсторе, душата моя те зове. Кажи що ми стори, сърце що ме боли. Майсторе, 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 душата моя те зове. Кажи що ми стори, сърце що ме боли. Майсторе, майсторе. Айде, специално за най-добрия шеф. За Тодоров специално. И след тази песен ще продължаваме с даряването. Малко по-късно ще продължим с поздравите. Сега, една минута за шефа Тодоров и продължаваме. Една минута. Соло, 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 соло. Шефа, шефа. Да здраве на колегите на мъженица и на шефа Тодоров. Благодарим ви, колеги, благодарим на всички. След малко ще продължим с поздравите. Сега време за даряването. Най-важната част. Знаете, има едно влюбено семейство тая вечер. Иво и Аделина. Сега ще ги видим.
нека да заповядат при мене. Кръстник! Кръстник! Бъди на живо. Така, сега почва една много весела част. Не е тортата. Тортата след малко. Кръстник, я да те видя, бе. Двойка за кръстника. Двойка кичек. Каза, че е неграмотен, но кръстата виждаме много интелигентна дама. Ще дам първо думата на кръстника като по стар български обичай, така да го каже. Кръстник, заповядай. Добър вечер на този банкет. Добре дошли, благодаря, че уважихте и уважихте нашата младежен парламент. И искам да пожелая на всички гости, те да правите сватби, да се вкъпти и да бъдат. И искам да пожелая на Гладо семейство да са живи и здрави. И толкова се Благодаря на кръстника. Признавайте, сега има думата. Тя не ще, тя нещо се притеснява. Тя ще говори финансово. Кръстник, хубави думи, сладки думи, но това е малко зелено, брат. Казвам, че са безработни и са на борсата. Криза е. Така е. Европейска криза. 100 зелени евра за сега от кръстника. Сега, всяка майка да си прибере детето, да не прибирам аз майките. Просто не е интересно, нали тъй? Всяка майка да си прибере детето, да не прибирам майките, защото с някои мъже си плачат. Да има място да се потанцуваме. Кога? Благодаря на всички майки. Значи, от кръстника има 100 зелени евра за сега. Има и едно много специално пожелание. Радка пиратка, не знаем кое е, но нека да се появи на дансинга. Радка пиратка! 100 евро за сега от кръстника ще има, още бъдете сигурни. С 100 почваме оркестра, али го оставя? Само за радка братка ще има още. Още 100 станаха 200. Горчило, не.
колкото са ти каза Гордил между младоженци, но нека да покаже кръстника как става това нещо. Гордил за кръстника и кръстната. Места от кръстника ще има още. Сега има едни много специални евра. 100 евра за младоженците да направят горчиво на Кючек. Бойка! До тук станаха 300 от кръстника. Ще има още. 100, 200, 300 милиона. Ще има още. Старият кръстник и старата кръстница, Шико и Шиквайката. Още 100 от кръстника, станаха 400. На момент само не знам на каква музика иска да се целува. Доброжански ръченик. Станаха 400, ще има още. Още 100 евра, станаха 500 за Горчиво, за Татяна и Мочо. Мочо, къде си, брат ми? Заповядай тук, Горчиво има 100 евра. Срам ли те? Не ви урете срам? 100 евро има, брат. Казваха Сокрович и Рушинина. Я Рушинина, нали? Горчиво за Татяна и за Мочо. Благодарим на Мочо, ял коми рушини, а сега пак ще купи. До тук станаха 500 евра от кръстника, ще има още. И още 500 евро, нека да са живи и здрави малко семейство. До тук станаха 1000 евро от кръстника да са живи и здрави. И до година така става момченце. 1000 евро от кръстника, кажи какво желаеш, брат. Кючека какво дадете? Кючека какво дадете? Благодарим на кръстника, нека да е жив и здрав. И до година да става Въшко, нали така? Казва как? Вече там младените си ще се потрудят. Така, опа, и има един стар да кажа е обидно възрастен кръстник. Мъдър! Казва, че е мъдър. Така, мъдрият кръстник. Какво ще желаеш ти, приятели мои? Най-вече пожелавам на младите любов и много щастие. Колко се може повече секс и поне 2 деца. Казва много секс и поне много и 2 деца, защото той за децата е добре, но за секса като че ли... Така, разбрах ви за секса и за децата, давай парите, брат. 500
500 евро от стария кръстник, нека да изжите здраво. Старата кръстница, мъдрата всъщност, иска един кючек. Какъв да бъде? Двойка, нека да е копанарски, ама много копанарски, брат. Благодаря на мъдрия кръстник и на оркестъра. Сега... майката на младоженеца или баба Рада, вече нали така се водиш? Не че ти обиждам, но просто си свакра. Баба Рада млада. Барабаните къде са? Барабаните нека да заповядат тук. От баба Рада има едни специални 100 евра за гортиво на мъдрия кръстник, не казвам стария. Мъдрия кръстник и мъдрата кръстница, 100 евро за гортиво! Благодаря. Явно се притесняват вечер, ще има и още. Малъвнико. 100 евро от баба Рада. Има още един син, обаче не може да го намери. Ало, сина на баба Рада, малкият син. Нали така баба Рада? Малка, тук е. Един кючек, двойка за малкия син на баба Рада, брата на младоженеца и кръстника и кръстницата. Обида се. До тук са 200 евро от баба Рада, ще има още 100 зелени евра. Станаха 300. Това за какво е? За гортиво на младоженците. Тая вечер, ако няма целувки, друг път едва ли ще има. Не, ще има. Оправдане не искам. До тук станаха 300 от баба Рада. И те 100 евро са специално за гортиво на младоженците. Дай да ги видим. Гортиво! Още! Айде! Благодарим. До тук станаха 300, ще има още. Валю Самуила, нека да заповяда тук с съпругата, с шипарите. Къде е русата машина? Метите, това искат специален кючек за Вунчо Валю. Китарата,